така, здравейте от мен, нека с What the fuck, man? Още един пореден епизод на това, което снимам, на Minecraft Survival. Сега се чудя какво точно трябва да направя. Знам, че не съм снимал отблизо една седмица, но ме мързеше. Мързелата е една от един от силните ми качества. Така, да видим. Значи мисля да бачкам да работи през нощта, обаче май няма стане. Трябват ми торчове. Доста торчове ми трябват. Мага, seriously? Много шантава работа. Колко торча ще станат? 8,32. Запознат съм с математиката. Нищо, че съм се лъжа в момента, но все пак. Така, значи след като днес, че малко, ще трябва да осветим строежа. И след като сега построя тази моя сграда, ще... не знам какво ще правя. Така, също сега тук ще го издигна по малко по-различен начин. Много странна работа. Забравял съм как се гради къща. Принцип аз правя грозни къщи. Много добро мое качество. Не знам, ще ги правя зле къщите, но така съм свикнал. В смисъл няма много въображение. О, ябълка, найс. Пък съм голям градинар за сметка на това. Seriously? 3. Там има и паяк. Войци. Някаква дежурна охрана на повикване 112. Fuck you. Що голямо пачето? Букук. Боже господи, там има и 2 крипъра. Какъв свят живея аз, бе? Всяка е само зомбите и крипъри. Което ми подсеща между другото, че ако искате да изиграете една малко по-яка от Minecraft игра, нарича се 7 Days to Die. Shit, man, shit. Па няма да ме хванеш, защото съм гедняр. Така, ще го убия на друг път. В момента си имам по-важна работа. 11 би трябвало да ми стигнат. Ти базикш ли с мен, да не си ми лична охрана, какво ме следваш? Идиот. Мръзнал ми от такива. Както бях започвал да казвам преди известно време, ще трябва да си направи конюши, значи че... Fuck you! Затова мразя да правя каквото и да е през нощта. Ще качам... Гледай го и той идва там. О май гад, бе. Ма ти пък не си познал. Аз не съм... Да не би да пише тук безплатен обяд, бе, селендури. Или безплатно чистене на тоалетната. В смисъл... 150 зомбите ми идват и съм обградили от всякъде, което е странно. А най-якото е, че не мога да се качат. Ела, бе. Мустафа. Ще дъня с кирката, какво да правя. Боже господи, XP-то ми. Така, значи сега ще направя нещо. Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit.
Holy shit! Ужас! То нема умиране. Я е. А ти се базикаш с мене. Аз съм голям некадърник. Вие болни ли сте, бе, хора? Напише безплатни банички или бюфет е отворен. Омага, много почеха ми идват, бе. Що пък да не се щупиш, мамка ти? Що пък да не се щупиш просто? Също трябва... Докато не са пристигнали... Още... Seriously, man? 3! Вие се базикате си, аз няма да оцеля тази ножа. И това се щупи. Найс. Значи аз умирам и тук няма да бегам. Поем си дълбоко въздух, броя от 10 към 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Докато се успокоя, защото направо съм откачил в момента. Успокоих се. Значи просто изкарах извън нерви. Добре, че помня горе-долу къде ми е къщата. Мислех този епизод да построя. Обаче в момента съм страшно изнервен, смисъл. 150 зомбита ме нападнаха, бих поне 10-15, обаче тези нещастници продължават. Ще ги съсипя. Много мразя да ми зомбитата ми рушат нещо. Много е гадна тази работа. И още по-гадното е, че аз нищо не виждам. И не мога да се ориентирам след колко време ще стане светло. Чу се дали тук слънцето е изгряло от изток към запад, както и в реалния живот. Какво си ти? Лилипут! Бате, какъв... Шит, не, аре моля ти се, братле, не дей. Те не гадни ми сървайвал, бате. 2 пъти ако умра за един ден, няма да ми издържи сърцето. Holy shit. Loser. Holy shit, умирам. Да. Какво кажат? Мразя Майнкрафт, това не е гадната игра, бат. В смисъл, казвам го, защото явно не мога да играя добре, да я играя добре. Все пак е много гадно да те убият в един сървайвал 2 пъти. Аз не съм хич силен на тази игра. Чак се го разбрах. Никога не е късно да разбереш нещо. 7 Days to Die съм малко по-силен, в смисъл. Тази игра е много интересна, мога да ви разкажа малко за нея. Подобен на Майнкрафт, само дето има помпа, снайпер и пистолет. Зомбите са много по-реални, много по-бързи, много по-готини отколкото тук. Там всичко е по-реално, в смисъл... Те там
За разлика от тук, ако си построиш къща от пръст, там ако го направиш, също не можеш да е. Въпросът е, че там те могат те разбият къща просто. Но големи са нещастници, но какво се направи? По-слаб survival не съм имал от това, който в момента го правя. И трябва да стигна бързо до къща. Опа. Shit, man. Усещам, че тази игра е създадена против мене. Да, има дълго да си търся къщата. Джеронимо! Блок. Голям кеф беше да го направя. Що е много познато. Тук съм бегал от зомбита. Тая работа не ме кеф, нищо ми лагва. Бачкат ми малко повече програмки наведнъж. И най-вероятно заради това. Ужас. Значи, ето защо ме мързи да снимам Survival. Защото всеки път като снимам ще му убият или нещо такова. Смисъл... Не знам откъде дох тези 150 хиляди милион милиарда шибани зомбита, обаче не бяха хич приятни. Си им чувство, че... да, отивам си към дома. Обаче трябва да намеря някоя гати. Holy shit! What was that? Обърках малко немски и английски. I need a ябълка. Ще убия, трябва ми храна. Свиньо мръсна долна. Бате, прасенце, правиш ми услуга, смисъл. Умри по-добре доброволно. Yes. Се наям. Найс. Също това не ми изглежда никак познато. И ако се окаже, че сега отново трябва да си... че въобще не хвана там на където трябва. И мaj взема почна на Survival. Съвсем нов. Или по-скоро да се респауни някъде другаде. Демек на Survival. Of course е. Да. Надежда да си открие къщата, нулева. Така обичам, като се загубя, като пълня обитак. Damn it! Че видял се, че тази игра не е за мене. Аз трябва да си играя PC FIFA. Не помня, че за моят канал не съм снимал приблизително 2 седмици и започнах си Survival на Minecraft. Започна яко, но... Никъде не стигна, смисъл в момента дори не знам къде трябва да съм. Да би трябвало да си строя къща принципно, но... Това е само принципно. Голям скука е тази игра. Този Survival стана пълна буза. Значи смятайте, че аз си го признавам, дето аз го правя. Като аз трябва да набирам популярност в канал Survival. Но, както се вижда, това не става, защото този Survival е супер скучен. 5 епизода подред, мамка му мръсна, 5 епизода подред. Не мога да си направя една скапана циганска колиба. Yes! There is a hope to find my house. Има мамка ти. Има надежда да си открия къщата. Но това ще трябва да... сега ще убивам, за да ям. Почвам да стрелям на месо. Ето го дивеча.
Die, motherfucker. Die. Yes. Така. Няма да пържим нищо, защото нямаме с какво. Кола ни свърши. Просто само да си храним с кошките. Това е петел, бат, аз съм сигурен смисъл. Само той може толкова много да тича. Молят се да се няма, молят се. Да, сигурно. Що тия работи не наяжда толкова, колкото свинската пържа, бе? За пореден път става ясно, че свинята е по-полезно животно от птицата, мамка му. Аз мисля, че отивам на прав път. Yes, there is an exit from this situation. Свине! Добитък! Да, обаче няма с какво да ги убия. Найс. И ще кълцаме така директно, смисъл. Мам, няма да си измъкнеш така. Не съм сигурен дали беше тази свиня, ама... Yes. Е само една пържова, братле, не бъди стиснат, бе. Изминах половината свят за тая една пържова. Yes, I'm... Наяден аген. Близко съм си до къщата, тия дървета ги помня. Помня с... О, yeah! Ей, това е, брат. Ей, това е късмета просто. Вилидж, братле, вилидж. Селандуристан! Така. Днес ще ви покажа как да оберете селандури. Ето като тези тука. Копеле, те си имат собствена пещера, бе. Найс, браво, найс. Аз мисля, аз ще се установя тук, ето това стане Village Crowd, бе, брат. Значи, това е много добър епизод. Кво замиеш? Ти лут ли си? Аз по-добре съм убия, отколкото ти дам... Ао, имам идея. Ай, хой си, гледай, верхундето. Дартак. Баче имам само 7, трябва ми повече. Сега взема едно диамантче, бат. Сафир, де. Бре, къде си е мармурко? Той е по-зле от баба ми, братче. Само ми дудния глад, в смисъл, баба ми дудния глад само за да ям, както всяка баба, разбира се. Бре, какво правите вие тука, бе? Гаддемет, братле. Вие са някакви ненормални. Тук видях нещо, което ме изкефи. Крафтинг тейбъл. Малко книги ще взема назаем. Yes, nice. Това се превръща, да, това става малко Village Craft за приличва. Но няма да бъде Village Craft. Защото ще живея на друг... Аз мисля, между другото, много добра идея тук се установя някъде. Тук има дървета, си направя къща близо до тяхната, обаче не ми се живее толкова близо до тези селяни. Тук нещо да има... Трябва да им взема от ресурсите. На тези дъртаци. 16... сега си купих смарагд, бат. Само трябва да намеря ония селен, където го предлагаше това. Охо! Не ми затваря вратата
подно се бяга натам, бе. Ти не... Къде е другия селянин? Колко яко. Дами и господа, уважаеми зрители, вие гледахте предаването Minecraft Survival. Малко епик този път. Това няма да се превърне в Villagecraft, а просто ще си бъде крафтинг Minecraft. Надявам се епизода ви хареса. Абонирайте се за Брутатио VBOX YouTube, главно в YouTube и в VBOX. Също така харесате клиповете, коментирайте, можете да питате каквото искате отдолу в коментарите. Аз клип ще ви харесал, държа от мен Икса за следващия епизод и чао!